Здравейте! Това е урок номер 4 от уроците по пиано за начинаещи. Днес ще ви разкажа за някои прости интервали. Първо интервал, това е съотношението между два тона. Само два тона, защото когато имаме три тона, това вече е тризвучие или акорд. Значи интервал е съотношението между два тона. В зависимост от това колко тесен или широк е интервал, всеки интервал си има име. Когато интервала има до 8 степени, той се нарича прост. Когато има повече от 8 степени, той се нарича сложен интервал. Днес ще говорим за простите интервали прима, секунда, терца, кварта и квинта. Интервалът е мелодичен, когато свирим тоновете един след друг. И хармоничен, когато свирим тоновете едновременно. Първият интервал, който ще разгледаме, това е прима. Както казах, това е най-малкият интервал, т.е. не съм го казала, сега го казвам. Най-малкият интервал, прима. То е една и съща степен. Следващия интервал, който съдържа две степени, се нарича секунда. Секундата е два вида. Малка секунда и голяма секунда. Малката секунда обхваща в себе си две степени, които са полутон. Например, малки секунди има в Пинко-розовата пантера. Така започва. И след това е друго. Така започва Пинко-розовата пантера с малки секунди. Те са равни на полутон. Голямата секунда пък е равна на цял тон. Например, ако изсвирим първите три ноти до, ре, ми, разстоянието между до и ре е равно на голяма секунда, между ре и ми също е равно на голяма секунда. Като хармоничен интервал, голямата секунда е много разпознаваем, защото нотите са залепени една до друга. Когато видим залепени ноти една до друга, те се свират едновременно, но такова е правилото за нотопис. Съседни тонове да се записват като една до друга ноти. Ето тук в упражнението, което може да си изтеглите след това под видеото, има такива секунди. Т.е. като видим ноти залепени една до друга, натискаме съседни клавиши и това автоматично ни говори, че това е интервал секунда. Значи секундата е два вида, малка и голяма. Малката секунда е равна на полутон, голямата е равна на цял тон. Следващия интервал се нарича терца. Терцата също може да бъде два вида, малка и голяма. Тя обхваща три степени, например от до до ми. Те са три степени, но пак два тона, защото интервала е съотношение между два тона. Тоест, ако вземем терца до ми, степените са до, ре и ми. Терцата може да бъде два вида, малка и голяма. Голямата терца обхваща два тона, два цели тона. С голяма терца започва, например, Пролетта от годишните времена на Вивалди. И така нататък. Малката терца обхваща тон и половина. Например, от до до ми бемол е малка терца. С малка терца започва също едно известно произведение Green Sleeves. Ето така започва, това е малка терца. Различават се малката от голямата. Голямата терца звучи по-скоро мажорно, а малката терца по-скоро минорно. Като хармоничен интервал, нотите на терцата са разположени по следния начин. Или на две съседни линии, или на две съседни междулинии.
Секунди и терци може да упражните като мелодични интервали в първо и второ упражнение и като хармонични в трето и четвърто. Следващия интервал, кварта, съдържа 4 степени. Например, от до до фа. Съдържа 4 степени и общо 2 тона и половина. С кварта започва също доста известното мечтание на Шуман. Като хармоничен интервал, нотите на квартата са разположени едната нота на линия, другата на междулиние или обратното съответно. Едната, ако е на междулиние, долната, горната е на линия. Интервал, който обхваща 5 степени, се нарича квинта. Например, от до до сол, разстоянието е квинта. Квинтата обхваща 3 цели тона и половина. С квинта започва произведението на Мориконе, Повикът на вятъра. Само че нисходяща, т.е. отгоре надолу. Това пак имаме квинта. Като хармоничен интервал, нотите на квинта се пишат на две несъседни линии или на две несъседни междулиния. Кварти и квинти може да упражните в упражнение 5. В някои от следващите уроци ще ви разкажа за останалите прости интервали секста, септима и октава, както и ще спомена за някои от сложните. Ако имате въпроси, ги задавайте като коментари под това видео. Ще се видим в някои от другите уроци. Чао!